Здравейте, хора! Аз съм тук с една нова новина. Криско.play съм. Качвам много рядко, да знаете. Такова. Но идвам с една новина. Наскоро си гледах в YouTube и аз знам, че моят приятел Радо има YouTube. Първо името му беше Криската. После Криско и Радо. Нали, мене и него. И сега ще видите. Аз просто си мисля да вляза в YouTube, да погледна профила на мен и Радо. Откривам YouTube, влизам. Тук има малко забавяне, понеже не можах да настроя екрана. Влизам, отивам при моите абонаменти и става така. И можете ясно да видите как просто Радо е написал Радо Play и отгоре се вижда Радо Play. Горе вляво. Така че и за това, хора, моето решение беше най-специалното. Ставам сатаната. Не също, Радо, ако гледаш това видео, искам да ти кажа, ти си най-удареният. Така, не довърших изречението и моето изказване към него, защото YouTube ще ми изтрие видеото. И така, нека преминем към другата част. Както видяхте, неговия канал дори не ми даде да му отворя страницата. Интересно защо ли? Защото може да му е банът акаунта. Айде ви напишете Криско.play в YouTube. Ще ви излезе ли, бе? Ма ще ви излезе, а на него не. Войната започва. Крал Пешко се. Какъв съм там? Не ми пък. Ако искаш цялата джунгла да те нападне и мистър Пушката също с патроните за ръка. Имам 1000 патрона, ще те нападне. Ако искаш, просто ми отговори с видео. Или просто гледай това видео, за да се подготви. Тук трябва да е моята улица. Стойте. И хора, както виждате, ето тук е моята къща. Отиваме на кръстовище, че не се видят. Отиваме на кръстовище и ето тук е Радо. И така, отиваме на тук и ето тук е неговата къща. Тя се слива в една улица и улицата се продължава. Както виждате, улицата ми е ето така. Кръстовище и отиваме нагоре и после заминаваме на ето там. Днес ще отида. Днес, хора, ще отида и ще го размажа с моето М15. И мои патрони. Просто ако стрелна по телефона, ще се счупи. Изчисление на музика съм с 0,5 гигабайта памет, но това няма да го мислим. Днес сме позитивни и забавни. Моля ви, не се връщайте назад преди секунди да видите какво стана с мен. Това не работи, бе. Така, нищо не сте видяли. Това беше просто нещо. Така, ще си изхъбя листите, лайк. Знам, че това не е най-хубавото рисуване, да съм маркирал къде ще го стрелна. Слона пушка е там. Готови сме, хора. Сега само трябва да начертаем време и час. Може би проходът ще е в 12:30. Така, 12 часа и половина. Така. Трябва да се наям, за да не се връщам.
И така, ще отида и ще го гръмна. Аз също препоръчвам на Радо да изгледа това видео, ако може, преди да дойда при него. Чао!